гледам да говоря пак малко по-високо там, за да чувате отзад. 2 лекции и 4 идеи за размишление. Започваме с първата идея. Първата идея е за дишането. Първата идея става въпрос за дишането и неговата важност. Първо, при спокойното, дълбокото и концентрирано дишане, ти вече не си обикновен човек. Тук трябва да разберем важността на процеса. При спокойното, дълбокото и концентрираното дишане, ти вече не си обикновен човек. Ти вече си същество от друг свят. Ти вече си същество от друг свят. Това означава, че в дълбокото дишане няма земя, това означава, че в дълбокото дишане няма земя, няма ум. Това означава още, че дълбокото дишане е отвъден процес. Това е процес на духа. Няма земя, няма ум. Това означава, че дълбокото дишане е отвъден процес, процес на духа. Другия момент, при дълбокото дишане ти изчезваш и ставаш точка. Приближаваш се до централното съзнание. При дълбокото дишане ти изчезваш и ставаш точка. Приближаваш се до първичното съзнание или централното съзнание. На окултен език това означава, че има едно специално дишане, при което човек се превръща в Бог. Това е мистичната област в дишането. Има едно специално дишане, при което човек се превръща в Бог. Това е една мистична област на дишането. Змията не може да диша дълбоко, защото нейните желания са земни, повърхностни. Змията не може да диша дълбоко, това важи и за ума, змията или ума. Змията не може да диша дълбоко, защото нейните желания са повърхностни. Според учителя, колкото по-дълбоко можеш да дишаш, толкова повече можеш да се отдалечаваш от земята и да навлизаш в други светове. Колкото по-дълбоко можеш да дишаш, толкова повече се отдалечаваш от земята и навлизаш в други светове. Един важен момент при дишането е следния, че съзнателното дишане е лечение на повърхностния живот. Преди всичко трябва да се излекува този повърхностен начин на мислене. Пак ще повторя, съзнателното дишане е лечение на повърхностния живот. Според окултната наука, очите също дишат. Очите дишат в съвсем друг свят. Тук ще обясня символичното значение. Очите също дишат. Очите дишат в съвсем друг свят. Очите дишат в света на тайното наблюдение. Очите дишат в света на тайното наблюдение. Това наблюдение се намира в непрекъсната връзка
с вътрешността на светлината. Значи, това наблюдение се намира в непрекъсната връзка с вътрешността на светлината. Според учителя, любовта е, която осмисля дишането, и в тази връзка можем да кажем, значи според учителя, любовта е, която осмисля дишането, и ако дишаш с любов, ти ще можеш да осветиш и най-голямото страдание, защото значи ако дишаш с любов, ти ще можеш да осветиш и най-голямото страдание. Защото любовта има космическа власт. Защото любовта има космическа власт. Първата лекция за окултните отношения. Втората лекция ще бъде за предопределението и свободния избор. Значи първата лекция, с която започваме, е окултните отношения. Да виждаш лошото в човека, това означава да правиш преход на връзката си с него. Значи да виждаш лошото в човека, това означава да правиш преход на връзката си с него. А да виждаш красивите черти, това означава да правиш връзката си с него вечна. Значи да виждаш красивите черти, това означава да правиш връзката си с него вечна. По пътя към вечността, лошото, което виждаш в човека, е това, което ще отпадне. Това означава. Значи по пътя към вечността, лошото, което виждаш в човека, е това, което ще отпадне. Това означава, че да виждаш лошото в човека, значи да си сляп. Значи това, което ще отпадне. Това означава, че да виждаш лошото в човека, значи да си сляп. По друг начин казано, да виждаш по човешки начин, значи да си сляп. Когато ученика има висок идеал, тайно в него потичат божествени извори, които организират неговото духовно тяло. Значи, когато ученика има висок идеал, тайно в него потичат божествени извори, които организират неговото духовно тяло и неговата вътрешна енергия. Значи, неговото духовно тяло и неговата вътрешна енергия. Човек, който има организирана енергия и организирано духовно тяло, значи човек, който има организирана енергия и организирано духовно тяло, има едни отношения, а човек, който има разпръснато тяло, има други отношения. Значи, който има организирано тяло, духовно тяло, има едни отношения, а който има разпръснато тяло, има други отношения. Значи, човек може да има истински отношения само когато има организирано духовно тяло. Значи човек може да има истински отношения, става въпрос за свещени отношения към нещата,
когато има организирано духовно тяло. Ако няма такова тяло, тогава бъдете снисходителни към него, т.е. лесно му прощавайте. Значи, ако няма такова тяло, бъдете снисходителни към него, лесно му прощавайте. Когато виждаш лошото в човека, ти не общуваш с самия човек. Значи, когато виждаш лошото в човека, ти не общуваш с самия човек. Не можеш да постигнеш връзка с Бога, ако не си постигнал една от чертите на вечния си образ. Значи не можеш да постигнеш връзка с Бога, ако не си постигнал една от чертите на вечния си образ. И това е задачата на всяка епоха. Тоест, във всяка епоха ти ще градиш една от тези черти. Значи във всяка епоха ти ще градиш една от тези черти. Не виждай лошото в хората, защото ще го натрупаш и в себе си, и то ще стане голяма сила в твоя живот. Значи не виждай лошото в хората, защото ще го натрупаш и в себе си, и то ще стане голяма сила в твоя живот. А който не може да трансформира тази натрупана сила на злото в себе си, той няма да може да оцелее. Значи, който не може да трансформира тази натрупана сила на злото в себе си, той няма да може и да оцелее. От окултна гледна точка, истинското око прониква в нещата и забелязва всичко, но възприема само духовната реалност. Значи истинското око прониква в нещата и забелязва всичко, но възприема само духовната реалност. Учителят е казал, че злото можеш да го забелязваш, но не го възприемай и не го подхранвай. Значи злото можеш да го забелязваш, не го възприемай и не го подхранвай. Това означава, че буден е само този ученик, който възприема божествения живот и го предава на другите. Значи буден е само този ученик, който възприема божествения живот и го предава на другите. Когато видиш красивото, ти започваш да навлизаш в едно от невидимите полета на духа. И това е една от задачите на ученика. Значи, навлизаш в невидимите полета на духа. И това е една от задачите на ученика. Тоест, една от задачите на ученика е да проникне в неизвестното битие и да се докосне до аромата, наречен още еликсира на живота. Значи да проникне в неизвестното битие и да се докосне до аромата, наречен еликсира на живота. Някои неща за
тази идея ще кажа за аромата. Първо, когато пчелата прониква в едно цвете, тя прави връзка със своя създател, тя открива своя създател в аромата. Значи, когато пчелата проникне в едно цвете, тя прави връзка със своя създател, тя открива своя създател в неговия аромат. Другия момент е, че в аромата на цветята пчелите се намагнетизират с финните енергии на духа. Ето защо пчелите търсят цветята. Значи в аромата на цветята пчелите се намагнетизират с финните енергии на духа. Ето защо пчелите търсят цветята. Чрез аромата Бог споделя част от своята тайна. Значи чрез аромата Бог споделя част от своята тайна. Това може да се каже и по отношение на Христос. Чрез Христос Бог е искал да сподели част от своето разбиране за живота. И Той го е споделил. Значи, чрез Христос Бог е искал да сподели част от своето разбиране за живота. И Той го е споделил. В аромата има една красота и една опасност. Ще обясня накратко. Значи в аромата има две положения. Една красота и една опасност. Опасността е тази, че аромата има силата да хипнотизира. Значи аромата има силата да хипнотизира. Какво всъщност е аромата? Ще дам едно от окултните определения. Има 3 определения. Тук ще дам едното. Значи, от окултна гледна точка, аромата е едно състояние на еволюиралата духовна енергия. Той е представител на финните сили в природата. Значи, аромата е едно състояние на еволюиралата духовна енергия. Той е представител на финните сили в природата. Другата сила на аромата е в това, че той има свойството да преобразява. Но тогава ти ще имаш друг водач. Това е духът. Значи аромата, другата сила на аромата е в това, че той има свойството да преобразява. Но тогава ти ще имаш друг водач. Това е духът. Учителя казва в едно обращение към учениците, че вие трябва да живеете за Вселената. Понеже това е непълно изказване, само ще прибавя, на друго място учителя казва нещо друго, по-важно. И окултният ученик, когато си дава живота за нещо, трябва да знае точно за какво е. Например, според учителя, ако един човек си даде живота за народа, той ще умре. Значи това е една от грешките на жертвата. Ако си отдаде живота за човечеството или за ангелите, пак ще умре. Тоест няма да има пълнота на живота. Живота трябва да бъде отдаден на Бога, според учителя, ако искаш да бъдеш всякога жив. Значи, когато говорим за пълнотата на живота, живота трябва да бъде отдаден на Бога, ако искаш да бъдеш всякога жив.
Когато животът е отдаден на Бога, тогава ще се осмислят всички други отношения. Тогава ще имаш специално отношение към всички същества. Бог ще те научи как да обичаш хората, животните, растенията, и това е правилният път. По-нататък ще видите, сродните души са допуснали грешка в миналото, ще говорим и за тях. И те са поставили Бог на второ място и себе си на първо и не са могли да си дават живот. Те могат само до някъде да се обновяват, но не са могли да си дават живот. Една от грешките, които са допуснали и които трябва да изкупят. Така, значи аромата е известното, познатото за пчелите, а Бог е все още неизвестен, защото е зад аромата. Значи аромата е известното, познатото за пчелите, а Бог е все още неизвестен, защото Той е зад аромата. В тази връзка ще обясня нещо накратко. Понеже има хора, които мислят, че Бог е любов, че Бог е живот и че Бог е светлина и така нататък. В случая се спирам на идеята, че Бог е светлина. Окултната наука казва, аз говоря в по-дълбоките измерения на окултната наука, Бог не е светлина, а Бог е по-дълбок от светлината, а тя е създадена с друга цел, за да може висшия свят, висшите същества да общуват с Него. Значи Бог е по-дълбок от светлината, но светлината е създадена, за да могат висшите същества да общуват с Него. По друг начин казано, светлината е път към Бога, но то е изградено от друга субстанция. Значи светлината е път към Бога, но то е изградено от друга субстанция. Друг важен момент е за будността. Дори постоянно да си буден, трябва да се знае, че Бог е таинство. Значи и постоянната будност не може да познае Бога. Понеже някой смята, че това е края на нещата, нали, да се постигне постоянна будност, но има по-дълбоки степени. Значи, дори тогава Бог е таинство. Но за тебе Той е светлина и живот и за сега това е достатъчно да го познаеш като светлина и живот. Значи за тебе Той е светлина и живот и за сега е достатъчно да го познаеш като светлина и живот. Истинските отношения, имам предвид между братя и сестри, така както се говори в школата, истинските отношения са една вечна и непревземаема крепост. Те са сплав от живот и светлина. Тоест черното братство при това условие не може да руши. Значи по това ще познаете като мярка дали отношенията ви са брат и сестра. Или са другари и другарки, или някакви други положения. Значи, истинските отношения са една вечна и непревземаема крепост. Те са сплав от живот и светлина. Така, втората идея за размишление. Казва се сухия клон. Значи, втората идея за размишление се нарича сухия клон. Става въпрос преди всичко за егоизма и тук ще обясня някои неща. Първо, егоизма е дълбоко неразбиране на живота, но чрез него човек оцелява поне временно. Значи егоизма е дълбоко неразбиране на живота, но чрез него човек оцелява поне временно. Това означава, че който иска временно да оцелее, може да стане егоист.
Но трябва да знае, че като свърши определеното време, свършва оцеляването. Ето е трагедията. И за това ще говорим за сухия клон. Значи трябва да се знае, че като свърши определеното време, свършва се и оцеляването. Ето е трагедията, защото егоизма не може да бъде вечен. Има демони, които съжаляват за това, че егоизма не може да бъде вечен, но уви, Бог не му е дал вечност. Това означава, че егоизма е отрязан от дървото на живота, от клонката на живота. Той е сух клон. Значи това означава, че егоизма е отрязан от дървото на живота, от клонката на живота. И затова той е наречен сухия клон. Някои се хващат здраво за този клон и ме питат какво да правя. Аз казвам, дръжай се здраво за счупения клон. Защото ще изпуснеш и временното оцеляване. Значи те, с които не могат да разберат живота, поне трябва да се държат здраво и за този счупен клон. Това са символи. Защото ще изпуснеш и временното оцеляване. Значи, дръж се за сухия клон, защото без него е още по-лошо. Затова има егоизъм. Значи, без него е още по-лошо. И затова съществува егоизма. Разбира се, смешно е, когато човек е вложил енергията си в сухия клон. Тук под сухия клон разбирам също егото като цяло. Значи смешно е, когато човек е вложил енергията си в сухия клон. Това означава разпиляване на енергията. А когато човек обича Бога, неговата енергия се скрива навътре и така се съхранява духовното тяло. Значи, когато човек обича Бога, неговата енергия се скрива навътре и така се съхранява духовното тяло. Учителя казва нещо много интересно, което аз тук избягвам да го коментирам, само накратко ще кажа нещо, но идеята е много дълбока. Учителя казва, аз няма да ви отнема всичките ви илюзии, а само до определена степен. Пак ще повторя, нещо много дълбоко е казал учителя в тези думи, макар че изглеждат прости. Значи, аз няма да отнема всичките ви илюзии, а само до определена степен. Защото ако ви ги отнема, вие ще изгубите смисъла на живота. Значи само до определена степен. Защото ако ви ги отнема, вие ще изгубите смисъла на живота. Това означава, че за обикновения човек смисъла на живота е в илюзиите. И в тази връзка ще обясня нещо накратко. Значи за обикновения човек смисълът на живота е в илюзиите. Това означава, че ако ние изтръгнем илюзиите на човека, ще му отнемем и без това нищожния и жалък живот. Значи това означава, че ако ние изтръгнем илюзиите от живота на човека, ще му отнемем и без това нищожния и жалък живот. На окултен език това означава, че ние трябва да уважаваме илюзиите в хората, да могат поне временно да оцеляват, а това в бъдеще все пак ще им помогне. Значи трябва да имаме и уважение, т.е. трябва да обичаме хората заедно с техните илюзии, заедно с техните заблуждения. Защо трябва да ги обичаме? Защото когато ги обичаме, ние бавно ги съграждаме. Това може да не стане за едно прераждане, но ние бавно ги съграждаме. Макар че любовта
има по-дълбока мисия. Когато човек обича, той може да направи един човек вечен, но това е друг въпрос, на който може да се спрем друг път. Така, когато илюзията е силна, тя те увлича в своя свят и тогава ти вижда само обикновени неща. Тук няма дълбоко разбиране. Значи, когато илюзията е силна, тя те увлича в своя свят и тогава ти виждаш само обикновени неща. Тук няма дълбоко разбиране. Според окултната наука, дълбокото разбиране е виждане на необикновеното. Значи, дълбокото разбиране е виждане на необикновеното. А що се отнася до илюзията, тук само накратко ще ви загатна за нейния произход и после ще кажем някои неща от другата лекция. Значи, що се отнася до илюзията, тя е произлязла от свободния избор на човека от неговото минало. Значи, илюзията е произлязла от свободният избор на човека от неговото минало. Следваща идея за размишление – сродните души. Значи, следваща идея за размишление е сродните души. Разбира се, тези лекции и тези идеи ще имат продължение, но тук все пак ще кажем по някои неща. Първо, много е разумно, че сродните души са разделени, защото още в древността, когато са били заедно, те са изгубили условията. Значи, още в древността, когато са били заедно, те са изгубили условията. Още тогава те са нямали реалната пълнота на живота. Значи, още тогава те са нямали реалната пълнота на живота. Хората погрешно мислят, че са нещастни, защото са разделени от сродната си душа. Значи, хората погрешно мислят, че са нещастни, защото са разделени от сродната си душа. Но душите, преди да се срещнат отново и да се слеят, трябва да изработят съвършени отношения към своя Отец. Значи, преди да се срещнат отново и да се слеят, те трябва да се изработят съвършени отношения към своя Отец. И чак тогава, чак след това, ще могат да осмислят своето сродство. Значи, след като се изработят съвършени отношения към своя Отец, чак тогава ще осмислят своето сродство. И тогава пълнотата на живота ще почне да оживява в тях. Значи, и тогава пълнотата на живота ще почне да оживява в тях. Това означава, че в древността сродните души са си причинили нещастие, защото са нямали съвършени разбирания и съвършени отношения към своя Създател. Значи, в древността сродните души са си причинили нещастие, защото са нямали съвършени разбирания и съвършено отношение към своя Създател. Преди грехопадането е имало само една наука – науката за живота.
Значи тук говорим за първичната наука. Значи преди грехопадането е имало само една наука, науката за живота. Но след грехопадането тя се е раздробила от ума на много късове, т.е. на много науки и учения. Значи след грехопадането тя се е раздробила от ума на много късове и се е превърнала в много науки и учения. В тази връзка, що се отнася до сродните души, искам да ви кажа, че сродните души могат да се обменят, но те не могат да черпят живот една от друга, понеже са загубили съвършеното разбиране. Значи сродните души могат да се обменят, но те не могат да черпят живот една от друга. Това означава, че преди да се съединят отново, те трябва да навлязат в най-дълбоките и мистични светове на Бога и чак тогава могат да се сродят отново. Значи това означава, че те трябва да навлязат в най-дълбоките и мистични светове на Бога и чак след това могат да се сродят отново. В тази връзка ще ви дам един дълбоко окултен закон. Няма да го коментирам, само накратко ще го кажа. До сега учителя ни го е казвал и той крие в себе си много неща. Но тук, както казвам, само ще загатна малко. Така, душата черпи дълбок живот от своите най-вътрешни и мистични преживявания. Това е метода да черпи живот от себе си. Значи, душата черпи дълбок живот от своите най-вътрешни и мистични преживявания. Това е метода да черпиш живот от себе си. Искам да кажа, по-просто казано, че тези, които са преживяли специални мистични преживявания, могат да черпят живот от себе си и могат да дават и на другите. А иначе ще има само една обикновена обмяна. Чрез тези мистични преживявания може да се предава живот и на другите същества. Нямам предвид само на хората, имам предвид и на животните, и на растенията и така нататък. Що се отнася до истинската романтика, тук имам предвид във връзка с родните души, пак искам да ви кажа нещо. Понеже има много хора романтични, но още не са разбрали точната сила на романтиката. Значи, истинската романтика между сродните души по принцип означава докосване до душата на живота. Това е романтика без абсолютно никаква, запомнете, сантименталност. Такъв е бил първоначалният замисъл на Бога. Значи без никакви примеси. Значи истинската романтика между сродните души е докосване до душата на живота. Това е романтика без абсолютно никаква сантименталност. Тоест без намеса на нисшата астрална душа. Значи без намеса на нисшата астрална душа. Втората лекция е предопределението и свободния избор. Значи предопределението и свободния избор. Преди да почна, искам да кажа един основен момент, че доброто и злото са мощни принципи, които са участвали в строежа на нашия свят. Значи, говорим специално за строежа на този свят. Значи, доброто и злото са мощни принципи, които са участвали в строежа на този свят. На нашия свят. Те
Те са в постоянна борба, но ученикът не трябва да е в постоянна борба. Според учителя той трябва да е в постоянно движение. Значи това е разликата. Доброто и злото са в постоянна борба, но ученикът трябва да е в постоянно движение. Така тази борба ще завърши с победа на доброто, в което се заключава смисъла на еволюцията на цялата Вселена. Значи така тази борба ще завърши с победа на доброто. Това е предварително определено в Библията. Значи ще завърши с победа на доброто, в което се заключава смисъла на цялата еволюция в нашата Вселена. Т.е. на еволюцията в нашата Вселена. В учението на Заратустра се казва, че когато предопределението стъпи в своята сила, никакъв спор не може да има. И в тази връзка ще обясним някои неща. Значи, когато предопределението встъпи в своята сила, никакъв спор не може да има. Така. Човек има свободна воля и свободен избор, но когато в миналото е сгрешил в избора, сега той няма напълно свободна воля. Значи, има свободна воля и свободен избор, въпреки всичко, но има един такъв момент, че когато в миналото е сгрешил в избора, т.е. когато е избрал злото, той сега няма напълно свободна воля. Има и някои по-тежки случаи, които някои хора са стигнали до там, че нищо вече не зависи от тях. Това са тези, които са се превърнали в демони. Значи има такива същества, при които нищо вече не зависи от тях. Те нищо не могат да направят. Преди време аз се загатнах по този въпрос, че има същества, които не могат да се развиват. В бъдеще може да има условия, но на този етап, от рода на вампири, демони и така нататък, които са се отдали установено в служба на злото, те не могат да се променят. Сега за този етап. Така. Значи има обсебени хора поради веригата от лоши избори в тяхното минало. Значи има обсебени хора поради веригата от лоши избори, които са направили тези хора в своето минало. Това означава, че тези хора са избрали злото и то сега е заключило тяхната воля. И ще видите наистина много хора около вас с заключена воля. Значи те са избрали злото и сега то е заключило тяхната воля. Според окултната наука, предопределението е израз на окултната сила на правдата. Значи